Здравейте отново! Днеска набързо ще поговорим за връзката на дъвкателните ни мускули с тази на таза. И какво е общо между дъвкателните мускули и таза ни. Много често при напрежение тези мускули се стягат, нали, като правим някакво тежко усилие. Много често може да видите хората как се стягат. В стресови ситуации по същия начин се стягат, когато главата е често отведена напред, пишеме на компютъра, много често тези мускули задължително се стягат и хора, които са работили така в тази област с телата, си установяват, че много голяма връзка има в това какво е състоянието на тези мускули, дали са отпуснати, дали са тонизирани, дали са много натегнати и твърди, и болката в таза. И установява, че колкото по-добра е функцията на тези мускули тук, колкото по-отпуснати са, толкова по-минимално нарушение има в движенията на таза. И това е един начин да си коригирате болки в таза, в кръста, като се масажирате редовно всеки ден в тази област тук, без да достигате до болка, разбира се. И другото, което често напрежение в ето тази част, ето тук, темпоралните и дъвкателните мускули, те довеждат до болки в главата, също ще намаляят, ако го правите редовно. Те са много, така да го кажем, подложени са на стрес тези мускули, така че следете си нивото на стрес и редовно си масажирайте тези мускули, за да не се пренапрягат и оттам да доведат до лоши последствията за тялото ви. Ако видеото ви е било полезно и ако сметнете, че може да помогне на други ваши познати и приятели, моля, споделете го с тях. Благодаря ви.